Trip. Няма да сваря колана, ще паднат гащите. Не мога да ги слушай, аз съм началник тук. И ей, кмета, какво ти кажеш? Другите... Не, ще не знам. Не, не, не. По-напред не мога да гледам и тук. Кажи сега с кои са трески за там зала. Запиши се. Да, пиши ги отдолу. Няма да удреш. Я ги са, спри. Коко? Една точка за Христо Гочев. Ще направя победител. Още двама трима като изкарам. Време. Той те удря по главата, той е къла му толкова и ти... Като го даеш два-три пъти, айде, бакало от училище ще го брати. Прави, прави, Тошо! Прави, краката му на крило! Я не можу. Айде, индианец се изгоря. Прави. До три пъти, един път. Точки са 2-0 за Христо Гочев. Почивка, почивка. Айде още. Ето те отделно. Айде. Чакайте малко, чакайте. Няма търпение, като бил, все едно, че е бил затворен в някаква клетка. Той като лъв. Точките почват да се броят 2-0. Борба за Христо Гочев. 2-0. Защото го удари по главата. Има време, не бойте. 3 секунди. Тошо, краката му добре са. Две на две точки. И почивка малко играят до точка. Хоче! Паса ще челам. Yeah.
Добре, добре, ай. Лоси! И все, Христо Гочев, почувай, ма най-мене някакъв така пум-мършър така едно. Ба долго ще сбори тук. До точка, айде. Който вземе точка, печели. 0-0. Пази краката. От тук е утре цял ден при жеката. Всичко ще боли, я знам, ама ека е баджи, кое тук чеки. Полека, полека, Коко, Коко! Ето, ето ти каза да обръскаш! Ето, публиката! Микрофона! Сега ще найдем майстора. Поради ми микрофона, бе! Публиката пръска! Грубаля, който пристига от имената на мъртвите, от царството на мрака, Чели е дял! Чели е да избяга! Аплодисменти за грубаря! Грубаря се завръща с два инсулта, обаче 400 леко прикара. Един му трябва обръщага, други му кошумлея, а па така и като нас му се смея. Така, тренерите на Не да го знам. О, на вашето внимание, Юли Илиев! Гълъбо! Ангеле, върво пред това човек и сега живото закачи някой става коса. О, не, пръска това хубаво, че не взема на косите. Значи стана неясно. Единия не го знам откъде беше става огромна. Той е черен, малко дела знам, от Кербала може. А Яни Русев Тодоров, всички го знаем. Аплодисменти, който победи печели купата. Кажем на този черния да се свали, да му видим снагата. Да не е изгоряло слънцето. Време е? Една минута. Я не опази краката. Няма такива работи, се изложим. Точка. Прави. Не може да видим тук. Прави. Една минута
Дотуш. Точкица 0 на 0. Има ли време? 3 секунди до минута. Я ви каза, 2 инсулта прекарай, 400 леко така горе-долу прекарай. Времето? Край. Точките не се зачитат, но треньорите да се вземат. Недялко Горски е тук ли? Айде, Недялко, виж, чича си тук, муича си ли? Стани, стани, дай му вода. Кво стана? То много яд, къде го намеря? Къде го намеря? Наш село, къде го намеря? Българям. Колко мляко е изпил, нищо не знаеш. Те сега спряли да пускат, той му мърши. Недялко, направи му масаж малко, бягай при... Аплодисменти за Георги Ванчев. Айде, по точки, почваме да броим точките. Едни от точки не се зачитат. Няма точка! Едно Борисова! Няма точка! Чакай да има точка! Така да бай донко точка! Отпадни тук и барута ни върли в нашата сел. Точка! Една на нула! Прави! Една на нула! Има още 10 секунди. Ой, ги на мене, бе! Няма помощ да видиш, брате. Сама огромна е мина. Една на една, край на времето. Айде, Недялко. До точка, почивка. Почивка, до точка. Аз ще ставам почивка. Ти може ли ще жама да питаме майка ти тогава? Ено, искаш ли почивка? Брачет! Трябва да се представим. Ено, тази купа съм го написал още при една седмица. Виж какво пиши. Ено, Русия, шампион 2013-та. Ти се бориш в главу. Тебе не са применими, а си. Бача, на после го става. Дай се, атака, атака, другия крак спали. Спали другия крак. Недялко! Хвалям да се риска да маса. А не, често! Недялко, Горския, къде е? За дърва. Остава сега тук. Мето ще му го връчи. Той е запишен. На мене няма да купа! На тебе ще има кисело мляко. Нашето аплодисменти. Аз я съм публиката. Където организира, че среща и публиката, и вас. Трябва да вижте, бе, моите люди да Доволен съм много от Армали, двата кмета и за напред. Пак трябва да ги изберем на вода и за Донко Трандуило, дето открия това хубаво търсто за всички. Това искам да кажа. Дали га фариш тога тава, няма кричи. А, ще на удуши тога. Кой? Кой да свали?
няма да беше упаднал, сега ще ти отърви, че е маршал. Кой иска това от тебе, бе? Стриптиз иска. Така, как се казваш, я приятели? Имаш право, Христо, точно така. Може и в публиката да се скриш, да върваме на тези. Може така, Ране. Ране, ти му замъй главата, като... Върляй! Върляй! Прави, прави, можем да видим от тега, прави. Аха! На мене се маеш на пара, пара си да го върли. Прави, прави, че... Аз не съм да те видя. Ти си пила и ги имаш... Нико върли, бразо. Върли, че го разсираш, бе? Нико върли. А, не може да се сети, от тогава му обяснявам. Кой ми е любимец? Най-добрият. Бръс, бръс! Няма свирка, свирка няма. А, Органе, и ти си лъбягаш, приятели. Той те заразила. И ние на 100 метра няма кой да би, Ако. Хвала му, хвала, хвала! Няма свирка обрани за това турчен ставане. Минито за турчен, много лошо, не знаеш. Ай сега минем отзад, точка. Значи си го на врата. Значи си го взели точка. Ай, ме подсказва. Ай, падаш. Почивка, почивка. Благодаря. Годишка иска, кръж. Кръж толкова за вас. Идосвай се, идосвай се. Така за мозъка, така няма люка. Какво, има? Може да няма да има един. Урхане по точки. Точки ти. Да, завърши. Точки ти. Урхане. Урхане. Ако иска, че едва и че лисна да върви чай. Това ще пасам малко Ето показва толкова е досъл. Сериозен, какво ти нас ере? По точки, Ицо, по точки. Не ме ги да бе не отидете там, ще слушаш. Точките са 0 на 0. Я върти глава. Браво, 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 браво! Браво, Дънче, браво, не съм се излагал. От година ти се заместиха на Енгвич, да знаеш. Точки ти сега... Една на нова за Охан. А, за Охан, за Охан, яс. Тук е... А, така, браво! Точки прави, прави. Две точки за Христо Вочев. Точки за Диана една.
А, хоче да дай му дам, той га хвърли. Две на една органия. Време. Най-ли си майстор на това турчан? Всех гледа отзад да ти мине, усещаш ли га? Как ще вземе точка, как ще вземе? Е, сега ще види. Върни на заре, бе! Край на срещата. Точките са 2 на 2. По 10 на 2 на 2 на 2 на 2 на 2. Апрелесените за Христо Гоче! Давайте като момчета. Дай му тези си, ако заслужава, дай ми. Той е главно, дай ми. Поздрави го, поздрави го. Поздрави. До година речи ще кажа, до година. Това е на камерата. Какво да правим, а трябва да има и такива хора. Ивайло Витев и Георги Ванчев за трето и четвърто място.